Здрасти хора, аз вас е Илиян. Сега ще ви разкажа за първото ми видео в YouTube. Второто ми видео може е в YouTube. Много видеа ще снимам. Така да ви разкажа какво може да снимам. Аз може да снимам филм за син, майка, баща, училище, физрук, баба в село, може тия 8 неща може да направя, тия всичките къде ви изброих, ще ги снимаме. И сега аз много се пресвявам за първото ми видео, дали ще набере лайка, дали ще ме подкрепяте, но аз моля ви се, наберете толкова лайка, моля ви се, за да снимам тия видеа. Ще ви е смешно, ще ви е хубаво, може да слагате лайк, да се абонирате за мене. Извинявам, че така говорим, но така. Сега това ще ми първото ми видео ще ходи в YouTube. И вие ще видите какво ще снимам аз сега, какво ви казах. Значи вие разбрахте така. И второто ми видео ще е след 2 дни, защото аз имам много неща да направя. След 2 дни, обещавам ви, ще направя един, или утре, или днеска. Аз по-утре. Днеска ми е, сега това ми е първото. Днеска сега. Вечерта. Аз не можех сутринта исках в 12, но нямаше време. В 10 закусих, в 12 тръгнах на тренировка, да почичам, да направя такива трицепи, първи знаете. Ще снимам много неща. За училището може да снимам. Всичко ще ви покажа как ми е училището, ще снимам за училище. Всичко. Така, видеото е много малко и може да ви кажа какво аз сега определям, какво може да снимам. И това видео, ако не набере почти 100 лайка, аз май няма да снимам. Моля ви се, наберете поне 10 лайка. Това видео е в... Айде, вичам ви чао, след 2 дена ще е новото видео. Искам да се абонирате, да сложите лайка и чао! Чао! Абонирайте се!